Виж, мамо, какво се прави? Диде, Витка. Гледай тук, ай. Чакай. Къде се играй? И Витката тук. Сама? Виж какво прави, мамо. Диде. Айде, бабо. Ела да си вземеш нещо. Опа. Къде е баба? Янка, ела да видиш тук какво има. Тук. Она се радва на бело. Ела, виж, Мъна, я тук. Айде, ела. Не става така, не. Не може, детето не иска. Айде, дай. Ма питката няма ли да пускате по такова да се тръка? Не. Айде да видим. Айде, елате. Ела да видим къде. Айде. Нима бе. Браво! Какво ще се научи да чете и Каринка ще се научи да чете. Ето, всеки това. Знам, тя си ги нарича, не е ли? За журналист, да. Еми, какво? Какво има лошо? Айде, играйте тук Ще сега. си хареса детето. Ало, телефончето. Айде, обади се. На кой ще се обадиш? На всички. Обраше ушето. Да се така. Еми, давай. Айде, диде ме даваме. Гладна ли си, бе? Ми гладнеца. Как да не е гладна? Айде, отиваме, ама ме. Айде.